Петър и Йоан пред съда. While Peter and John were speaking to the people, they were confronted by the priests, the captains. И когато те още говориха на хората, стражите са стражите, началникът на храмовата стража, сервитьорите да дойдоха върху тях. Of the temple guard and some of the Sadducees. These leaders were very disturbed, but that Peter and John were teaching the people that through Jesus there is a resurrection of the dead. И възмутени за дето те получаваха людите и проповядаха в името на Исуса, че Исус е възкресен от мъртвите. They arrested them. Те ги арестуваха. And since it was already evening, и понеже беше вечер, put them in jail until morning. Ги сложиха в затвора до сутринта. But many of the people who heard their message believed it. Но мнозина, които чуха, повярваха. So the number of the believers now totaled about 5,000 men, not counting women and children. И така че числото на повярвалите мъже, на повярвалите стигнаха 5000, без да броим жените и децата. The next day, the council of all the rulers and elders and teachers of religious law met in Jerusalem. И на другия ден събраха в Йерусалим началниците, старейшините и книжниците. Annas, the high priest, was there along with Caiaphas, John, Alexander, and other relatives of the high priest. И понеже първосвещеникът Анна и Каяфа, Йоан, Александър и всички, които бяха от първосвещеническия род, they brought in the two disciples and demanded. И те поставиха двамата ученика пред тях. By what power? И ги питаха с каква сила? Or in whose name? Или в чия име? Have you done this? Извършихте това. The Peter. Then Peter, filled with the Holy Spirit, said to them. И това Петър, изпълнен със Святия Дух, им каза. Rulers and elders of our people. Началници и народни старейшини на нашите хора. Are we being questioned today because we have done a good deed for a crippled man? И ако ни питате, че ние извършихме едно добро дело на този немощен човек, do you want to know how he was healed? Искате ли да знаете как този човек беше изцелен? Let me clearly state to all of you. Нека ясно да изявя пред всички вас. And to all the people. И пред всичките хора. Of Israel. На Израел. That he was healed by the powerful name of Jesus Christ. Че този човек беше изцелен чрез мощното име на Исус Христос. The Nazarene. От Назарет, Назарянин. The man you crucified, but whom God raised from the dead. Човека, когато вие разпънахте, но когато Бог възкреси от мъртвите. For Jesus is the one referred to in the scriptures when it says. Защото той е камъкът, който вие зидарите презряхте и който стана глава на ъгъла. The stone that you builders rejected has now become this cornerstone. Камъкът, който вие отхвърлите, сега стана глава на ъгъла. Крайъгълен камък. There is salvation in no one else. God has given no other name under the heaven by which we must be saved. И чрез никой друг няма спасение, защото няма под небето друго име дадено между човеците или открито на човеците, чрез което трябва да се спасим. The members of the council were amazed when they saw the boldness of Peter and John. И членовете на съвета бяха учудени, когато наблюдаваха дързостта на Петър и Йоан. For they could see that they were ordinary men. Защото те можеха да видят, че те са най-обикновени човеци. With no special training. Без специално обучение. In the scriptures. В писанието. They also recognized them. Те също ги разпознаха. As men who had been with Jesus. Като хора, които са били с Исуса. But since they could see the man who had been healed standing right there among them. Но понеже те видяха човека, който беше изцелен, стоеше точно там посред тях. There was nothing the council could do. Нямаше нищо, което този съвет да направи. So they ordered Peter and John out of the council chamber and conferred amongst themselves.
След това ги изведоха вън от Синедриона и съвещаваха се помежду си, казвайки: What should we do with these men? Какво трябва да правим ние с тия хора? They ask each other. Те питаха себе си един друг. We can't deny that they have performed a miraculous sign. Не може да отречем, че те хора извършиха едно невероятно чудо. And everybody in Jerusalem knows about it. И всеки в Йерусалим знае за него. But to keep them from spreading their propaganda any further, we must warn them. Но за да ги предпазим, за да не разпространят техната пропаганда, ние трябва да ги предупредим. Not to speak to anyone in Jesus' name again. Да не говорят повече на никого в Исусовото име. So they called the apostles back. Така че те повикаха апостолите обратно. And commanded them never again to speak or teach in the name of Jesus. И им заповядаха никога повече да не говорите или да не получавате в името на Исус. But Peter and John replied. Но Петър и Йоан отговориха: Do you think God wants us to obey you rather than him? Вие мислите ли, че Бог иска от нас ние да се покорим на вас, а не на него? We cannot stop telling about everything we have seen and heard. Ние не можем да спрем да говорим за всичко, което сме видяли, което сме имали. The council then threatened them further. But they finally let them go because they didn't know how to punish them without starting a riot. И тогава те ги заплашиха, отново пуснаха ги, понеже не знаем какво да ги накажат поради людите. For everyone was praised God for this miraculous sign, the healing of a man who had been lame for more than 40 years. Защото всички славяха Бога за станалото, защото човекът, на когото се извърши това чудо на изцеление, беше на повече от 40 години. Congregants. People of God. Хората Божи. There is salvation in no one else God has given. No other name. Има спасение и няма друго име под небето дадено на човеците, чрез което да се спасим. By which we must be saved. Чрез което ние да се спасим. That is why the Peter and John. Ето защо Петър и Йоан. They were trying to tell the people. Те продължиха да казват на хората. Let me clearly state to all of you. Нека ясно да ви кажа на всички вас. And all to all the people. И на всички останали хора. Of Israel. Израелтяни. That was healed by the power of Jesus Christ the Nazarene. Че този човек беше изцелен чрез силата на Исус Христос Назарянин. The man you would crucify, but whom God raised. Човекът, когато вие разпънахте, на когото Бог възкреси от мъртвите. For Jesus is the one referred to in the scriptures where it says. Защото Исус е този, за когото пише в писанието, както се казва. The cornerstone that builders rejected has now become the cornerstone. Крайъгълният камък, когато зидарите отхвърлиха, сега стана крайъгълен камък. We are talking about Jesus Christ. Ние говорим за Исус Христос. We are talking about the healer. Ние говорим за изцелителя. We are talking about the cornerstone. Ние говорим за крайъгълния камък. We are talking about the cornerstone of our lives. Ние говорим за крайъгълния камък на нашите животи. Whether we are suffering. Дали ние страдаме? Whether we are sick. Дали ние сме болни? Whether we are dying. Дали умираме? There is a cornerstone. Имаме крайъгълен камък. Jesus Christ. Исуса Христа. In the name of Jesus Christ. Името на Исус Христос. If we believe. Както ние вярваме. If we believe. Ако ние повярваме. As we are here, I believe that all of us we believe that Jesus Christ is the cornerstone. И ние както сме тук, вярвам, че всички от нас вярваме, че Исус Христос е кръгълният камък. Is the cornerstone of our lives. Дали той е кръгълният камък? Of our children. Кръгълният камък of на нашите деца. Кръгълният камък на нашите страни. We talk about Jesus Christ. Ние говорим за Исус Христос. That is the only name. Това е единственото име. Under heaven, под небето, that we can be healed.
в което може да бъдем изцелени, в което ние да вярваме. We can be strong. Ние може да бъдем силни. We can be alive. Ние може да бъдем живи. Because of the cornerstone. Поради нашия кръгълка, който е Исус Христос. That is the name that I'm praying to you today. И това е името, което носи на вас тази. You must know that Jesus Christ is alive. И не трябва да знаем, че Исус Христос е жив. And today is alive. И до днес е жив. Whether somebody is dying now. Дори някой да помира точно сега. After 40 years. Дори ли да било след 40 години. Man or that person can be healed in the name of Jesus. Той човек може да бъде изцелен в името на Исус. Therefore we must be strong. Ето затова ние трябва да бъдем силни. We must know that now this is the word of God. That we need to preach. И това е словото на Бога, което ние трябва да проповядваме. В името на Исус Христос. Бог да ви благослови всички. Амин. Ale tam se říká jump start. I motor je zapalen. Daj mi. Thank you.
реченето. Нека да го хванем, нека да издигаме ръцете си. Нека да бъдем в очакване. Колко от нас сме в очакване, Господ, да направи нещо. Да сме дошли тази сутрин, просто да съберем за още веднъж. Очакваме ли Господ да направи нещо в нас? Колко от нас сме с очакване? Алелуя! Приятел си и мой цар.
I'm gonna make it.
Аллилуйя.
там 9 глава 37 стих. Ще сложим чат. Там е. И шести четем, ще ви помоля да се изправим, за да запомним това слово. А като видя множествата, смили се за тях, защото бяха отрудени и пръснати като овце, които нямат пастир. Тогава рече на учениците си: жетвата изобилна, а работниците малко. Затова молете се на господаря на жетвата да изпрати работници на жетвата си. Може да седнете. Не за да изпълниш екрана на 2 с английски вариант. За да не се налага да превеждаме. Или някой да седне там, който може да превежда чудесно. Предполагам, че сте запознати с идеята, че освен, че сме вярващи хора, ние сме малко повече вярващи. Аз не само вярващи. Колко от вас сте вярващи? Може би някой ден ще се опитам да рисувам. Не мога да рисувам, но ще накарам някой да рисува. Картина. Една голяма картина. Божието царство. Колко от вас знаете, че Библията, това е книжния вариант на Библията, времето един проповедник, сериозен Божи човек, казваше: това е моята Библия. Аз съм това, което тя казва, че съм. Аз мога да правя това, което тя казва, че мога да правя. This is my Bible. I am what it says I am. I can do what it says I can do. Това означава, че някъде в тая книга, въпреки че това са само думи, ние знаем, че освен че са били думи, е имало и действия, някакви събития са се случили. И тия събития сочат не само за времето, когато е било тогава, но и за време, когато ние ще живеем. Исус се моли в първосвещеническата молитва: аз се моля не само за тия, за моите ученици, но и за тия, които биха повярвали чрез тях. Което означава, че и за нас те неща важат. И всеки един от нас, като присъстващ на църква, трябва да види себе си някъде в тая картина. И се радвам, примерно, че когато говорим за спасени, затова Исус е моят спасител. Всеки казва: аз съм част от тая картина. Аз съм част от тая случка. Аз съм тук някъде. Да, може да не ме видиш, но ако увеличиш твърде така, добре тая картина, нали знаете, не знам дали сте гледали на съвременни филми от сателита с мощни такива, нали, не знам как да го кажа, могат да увеличат и да те видят долу и да те разпознават лицето. Предполагам, че може. Нещо от това. Ако видиш, ако можеш да си представиш цялата тая голяма картина, толкова много хора по лицето на земята, да видиш и себе си някъде там. Аз съм там, измежду тия, които са спасени, измежду тия, които са призовали името на Господа. Говоря ли в реално време, не ви говоря в исторически аспект. Те неща, които ги четеме, те са написани, колко от вас вярвате, колко от нас вярваме, че нещата са така. Били са така и са написани така. Но ние трябва да можем да видим себе си някъде в тая картина. Трябва да може да кажем за себе си: аз съм от твоя отбор. Покрай Възкресение ще проповядам една проповед, която съм е така. От много време ми се върти така и така идея. Две тълпи. Едната викаше Осана, а другата викаше Разсни го. Човек трябва да види себе си в коя тълпа е. Така да увеличи да каже: аз съм там. Тия дето викат Осана. Така ли не? Трябва човек да може да види някъде себе си. И примерно, четейки този стих, аз го виждам така. Исус дава на учениците си насока. Една от основните насоки. Освен че Исус е спасител, ние знаем, че той дойде и поведе учениците си в една определена посока. Идете по целия свят и проповядвайте благовестието на всяка тварь. Може да отвориш някъде края на Евангелието, за да го прочетем. И това е целта. Исус не само дойде,
да живее, да умре за греховете на хората, но той дойде, за да покаже какво трябва да правят човеците, които са повярвали в него. Защото, ако аз съм само спасен, а не правя това, което моя спасител очаква от мене, какво се случва? Исус казва една дума, а он е безполезен слуга. Нали знаете, имаше един човек, който от всичките таланти каза, аз ще запазя това, което Исус ми е дал. Ето, връщам ти го в неговия ден. Знаете притчата за талантите или не се сеща? Наблягам на това нещо, което Исус казва. Накрая. Идете прочее, научете всичките народи и кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Святия Дух, като ги учите да пазят всичко, що се ми заповядал, ето аз съм с вас през всичките дни на до свършека на века. Амин. Освен, че сме вярващи, има и работа да се върши на тази земя. Така ли? Така ли или не е така? Така е. Или някой изчита себе си само, че аз трябва да идвам и да взимам от нещата, които Господ има. Така е. Слава Богу, ние сме деца на Бога, ние сме Негови възлюблени и Той се грижи за нас. Аз се нарежда тази картина. Алелуя. Моя Бог се грижи за мен. Алелуя. Алелуя. Радвам се и съм благословен. От Бога всеки ден. Детска песничка, която е много голяма истина. Но не е само това. Ако видите един порасъл младеж, не знам за кого ставаше дума, аз сте чух в колата, коментира, някой около него бутилки кока-кола, не прави нищо. И какво казвате за такъв човек? И казвате, ух, въздишам за такъв човек. Нали? Не знам за кой ставаше дума, не мога потребявам какво лош прит, но човек въздиша, близките въздишат за такъв човек, бе, нещо не е, не е както трябва. Трябва нещо да се случва, този човек не може цял живот да откара така. Така и всички присъстващи тук предизвиквам да се видят някъде в голямата Божия картина, в това, което Бог има за всички нас. Жетвата е изобилна, работниците са малко. След малко ще се фокусирам върху една от характеристиките на работниците и върху крайна сметка човек като работи, има много хора работят, аз като питам понякога, няма да казвам кого, какво направи, изреждат няколко неща, които се правят за 2-3-5 минутки. И много работа е свършена. Отвърне се, така, хората са много умели в това да имитират работа, да се правят, че работят. И плодът от техната работа да не е видим. Просто да е нещо, което е просто човек мога да прави помежду друго. Така ли или не е така? Като отидем обаче горе, това ще ни ползва. Ще ни ползва ли или не? Не. Ние пред човеците може да се покажем, че работим, че се движим, че правим неща. Само в момента не го говоря за да те накажем да се чувстваш след, а за да те мотивирам да правиш неща. Защото всеки един няма значение. Колко е пораснал в Бога, съм уверен, че може да прави неща за Бога. Когато отиде и сутринта, вместо да каже, може, това, в реда, колко от вас се молите сутрин на време? Колко от вас в сутрешната молитва включвате вашите притеснения, купнежи, нужди, неща, които... Али? Насърчавам и включете още нещо. И това нещо ще бъде в следващия пасаж, който ще четем. Йоан 20 глава от 1 стих. Извинявай, матей. Така съм писал, че ми изглежда коя. Байсти глава, това е гледат матей. А така, я близки. Защото небесното царство прилича на стопанин, който излезе при зазоряване да наеме работници на лозето си. Ние в България такъв вариант го нямаме.
Нали? Защото всеки си е някъде на работа. А, не! Сега ще ви кажа. Ако излезем тук, на Ботев и Солоста, малко по-нагоре, да. Там паркирах и видяхте ли хората, които са излезли там от сутринта? Това са тези, които носачите. Носачите. Тия хора са излезнали там и чакат някой да дойде и те да отидат и да свършат работа. Имаме такъв случай, ако искате, мога да отидете да го видите. Нещо нагледно, за да ви подскажа. Какво трябва да прави човек в сутрешно време, освен другите си молитви? Господи, аз виртуално, някак си в духа, ставам на това място и чакам моята задача, която имаш за мен. Имайки предвид, виртуално не става дума да станете зад мишката и да чакате по скайпа или по това, или по месенджера, или по какво друго там. Фейсбук. Или по фейсбука да получите съобщение за конкретната задача за деня. И така го правят и цял ден, никаква задача и казват, Боже, ме днеска на мен. И някъде трябва да намериш мястото, където Господ те назначава, нещо се случва, някакви неща. Колко от вас сте намерили това място? Алелуи. Трябва да намерим някак си това място, да сме на място, където да сме на разположение на Господа. Миналата седмица, миналата неделя, говорихме за репортаж от мястото на събитието. Това беше събота. Тази събота Йоли ходи без мен и пак има, нали, какво да каже, да направи репортаж. Това път беше зал от другия си съработник, няма да казвам кой. Съпругата си. Слава Богу. И трябва да има и този момент, да има изграждане в тия неща, но човек трябва да бъде на разположение на Бог. В неговия случай той е благовестител и ходи прави такива неща. В твоя случай, аз мога да кажа, че аз съм благовестител, когато няма кой да благовестява. В твоя случай, в моя случай, какво правиш? Какво правя аз? Трябва да участваме в този процес. Жетвата е изобилна, работниците са малко. И представете си в една жетва, освен че процеса на жертвата, накрая, когато някой дойде и се покае, най-прекрасното нещо. Но за да се случи това нещо, някой трябва първо да е съобщил Божието Слово на този човек. Някак си ли да му е казал, аз съм вярваш, ако имаш въпроси. Може да ти отговоря или може да се молим заедно. Трябва да има процес на посяване, на израстване, на озряване, на грижа за тия неща, да не задушат плевелите, такъв човек, да може човек да разпознае нещата, да може да израсне и да дойде до момента, в който да се покая. Знаем, че някои се покаяват и веднага, но няма как да има веднага покаяние, ако преди това човек не е имал път на размишление. Да е мислил за Бога, да има повечето от хората, които са в този свят, голяма част от тях, за наша голяма радост, са някак си по пътя към Бога. Едните са доста близо, едните са имали преживявания, другите, абе смътно знам, че възможно е някъде, баба ми е казала някъде, родителите са ме завели някой път на някой празник, нещо от този род. И ние къде сме? Ние сме там някъде в целия този процес. Другия вариант, някой повярва и за да повярва това жито, като го съберат, къде го оставят? На полето ли го оставят? Те така, о, имахме голяма жертва, слава Богу, али, има зърно, чудесно зърно и говориме колко добро е зърното, колко добри са нещата. Там ли го оставяме? Не. Трябва това зърно да бъде прибрано и да бъде някой да се погрижи. В естествения свят част от грижата е да влагата да се по някакъв начин да, за да не мухляса или други неща. В естествения свят мога да кажа, че човек след като повярва, насърчавам всеки един от вас, малко или много, след като имате някой, който е повярвал, трябва да започне да седи и да бъде под учение. Учението от Божието Слово, за да може да порасне той след това, той самия, такъв човек да даде толкова. Така ли или не е така? Така че насърчаването и изграждането също е част от процеса работници на жътвата. Защото жътвата не е само един фокус. Да имаме, да излеземе. Представете си, сега излеземе, това от което много пъти сме правили и по паркове, и сега, примерно, излеземе, има ивент, направим нещо и хора, колко? 5-10 човека се покаят. Ние се прибереме тук и дадем една така добра
радостна информация. Покаяха се колко? 20, колко? 10, 15, 20, да не увеличавам Бога, колкото се покая. И тия хора само са се покаяни. Без да са се, как да го кажем, без да сме сигурни, че тия хора ще продължат да растат в Бога. Достатъчно ли това? Това означава, че аз и ти трябва да кажем, Боже, отглеждането на деца не ми е понятно, защото съм на тинейджерска възраст и изобщо не знам. Обаче си спомням покрай моите брати и сестри или покрай други роднини, че отглеждането на деца е трудна работа. Реват, викат, като викнат и трябва да си покрай тях, понякога им е рище, понякога са изнервени, понякога са кисели и ти трябва да си покрай тях. Така ли? Боже, искам да бъда част от този процес. И да намериш някой. Нали знаете, ние не ги намираме, мястото е в тая молитва. Небесното царство, прилича на стопанин, който излезе през изгаряване, да не има работници за лозето си. Кажеш, Боже, ако искаш, употреби ме някъде. Ако кажеш нещо по-специфично, поне ще помогнеш на твоите небесни ангелски агенти да ти подсигурят такава задача. Нали? Поне ще кажеш, Боже, искам да правя това. Примерно Анна Мария сега се колебае между Dance и Power Evangelism. Нали? Така. И аз... А? И Worship, добре. И нали, това са там едни раздели в някаква младежко движение за благовестие. И човек като знае къде му е силната част, или поне предполага, защото в един момент може да се окаже, че твоята силна част е, нали, ти да полагаш ръце и хора се писават и кажат, те това е. Другото е добро, но те това е. Аз искам да, искам да съм на фронтовата линия, да виждам Бог в действие. Виждам как Бог върши неща и това, това просто заслужава се човек да живее. По този начин. И човек, докато не опита, не знае, но поне мога да каже, Боже, аз искам да съм там. На мястото, където ти можеш да ме намериш, да кажеш, аз да прекъсна всичко, какво правя. Най-елементарното и най-неангажиращото служение е ходатайственото служение. Най-неангажиращото, имам пред от естествения свят. Защото можеш да работиш нещо и в същото време, да се молиш на езици, да ходатайстваш за някого и това пак си на разположението. И пък мога да кажа, Боже, извинявай, не. Още не съм отишъл там, на това място. Чакай, сега имам да си мисля за моите неща, извинявай, не мога да се концентрирам върху моите неща. А сега твоите неща малко по-натам. А така ли? Понякога идва от Бога някаква мисъл, че трябва да се молим за някого. Имаме ли такива мисли? Колко от вас имате такива SMS-и? Нужда от молитва. Какво правим тогава? Приемаме ли SMS-а? Продължаваме ли да се молим или казваме, извинявай Боже? Или дори не го казваме, просто продължаваме да си правим това, което правим. От всякъде може да започнем. По всякакъв начин може да започнем нашата работа за Бога. Така ли или не е така? Защото малко ли много човек, когато прави нещо, той и расте в Бога. Малахия, 3 глава. Един труден пасаж. От 13 стих надолу може да четем. Вашите думи са били безочливи против мене, каза Господ, но вие казвате, що сме говорили против тебе. Понякога не става дума само за думи, човек да говори, но с действията си показва крайна неангажираност на това, което Бог прави. Така ли или не е така? Вие рекохте, напразно служим Богу и каква полза, че сме пазили заръченото от Него и че сме ходили съжаление пред Господа на силите. А сега ние облажаваме горделивите, дава ни като вършат беззаконие, успяват, даже изкушават Бога и се избавят. Понякога ние не го казваме така грубо. Но с действията си показваме, че по-добре да правим както ние правим. Ние правят, какво правим? Не хаят за Бога и пак си живеят. Така понякога ние не го казваме с думи, но с делата си го показваме по този начин на живота. Тези горделивите, които не хаят за Бога. Какво означава да не хае човек за Бога? Ма само за мене си, да, няма лошо. Бог те е избрал да възрастиш само себе си. Такова нещо има ли?
такова нещо има само в младенческата възраст. Нали? Трябва човек да се обучава в словото и от тук на там твърдо не, няма такова нещо. Човек трябва освен да възрастява себе си, това, което му е дадено, да може да предаде и на други верни човеци. Тогава боящите се от Господа говориха един на друг и Господ внимаваше и слушаше и написа се възпоменателна книга за пред него за ония, които се бояха от Господа и които мислеха за името му. Какво означава да мислиш за името му? О, аз се вкъщи и цял ден се зърцавам. Да мислиш за името му не знам как да го интерпретирам, за да дойде по-добре на вас. Да мислиш за името му означава да мислиш как можеш да се включиш в това нещо, което името му прави. Което името му представлява. Именно, той, имайки неговото име, той къде е застанал неговото име? Къде е застанал? Зад неговата църква. Когато не мислиш, някой ще каже, аз така искам, аз искам само... Такова нещо няма. Бог оставил църква. Сами войни, сами такива изпълнение, такова нещо имам. Седмите сина на Скева бяха такива хора. Вършиха някаква работа, но се оказа, че дори под небесните разпознават, че тия хора не са част от това, което Исус Христос е правил. Какво означава да мислиш за Господ? Когато се обадя на някой, мога да разбера дали ме мисли или не ме мисли. Когато някой ме мисли, нали разбирате какво казвам? Ако някой ме мисли, като му каже, ей, още съм в този проблем, човека ще каже, добре, кажи, какво мога да направя. И ще почне да се извинявам, аз съм това, аз другото, аз третото. Разбирате ли какво означава да мисли човек? Не само мисловото да мисли за някого, а да го мислиш означава да го мислиш с готовност да се включиш. Така ли не? Аз така поне го виждам. Защото, примерно, това са били хора, които само са мислили някакси за името на Бога, се зарцавали са го за екрана на компютъра. Така ли или не е така? Или са правили нещо? Сега ще ви кажа, че става дума за хора, които са правили нещо. Това, че са мислили, Господ го е виждал чрез това, което са правили. Дай по-много. И ще бъдат мои, казва Господ. Тие ще бъдат мои, казва Господ на силите. Дай избрана скъпоценност да я, който определя, и ще бъде благосклонен към тях, както е благосклонен човек към синът, който му работи. И говорите на вас, не говоря за вашето спасение. Не говоря за това дали сте вярващи или не. Не говоря дали сте християни или не. Дали ще отидете на небето или не. Не става дума за това. Говориме за това, че човек така да живее, че Господ да бъде благосклонен към него. Така да живее, че да придобива благоволението на Господа. Така ли или не? Не говорим да изработваме нашата позиция пред Бога, защото ние сме спасени от греховете ни. Той ни е пригърнал достатъчно близо поради това, което Исус Христос е направил за нас, защото ние сме взели на себе си Неговата праведност. Не говоря за това нещо. Не говоря за спасение чрез дела. Но след като Бог го е казал по този начин, малко ли много, както един родител се радва, когато децата му не са мързеливи, а правят неща и вижда в тях бъдеще, така Бог се радва, когато аз и ти не сме мързеливи по отношение на Неговото царство, а мислим, нашето бъдеще е там, нашите мечти са там. Така ли не? В тая голяма картина, къде си? Виждаш ли себе си? Или казваш, извинявай, резолюцията е твърде малка да мога да видя себе си. Някак си не се виждаме. Там прилича ми на някой. Трябва да можеш да видиш себе си в тая картина. Някъде там. Тогава изново ще разсъдите между праведен и нечестив. Между оня, който служи Богу и оня, който не му служи. И тук не ще кажем, ние всички. Нали виждате, тук има един кантар, едните са от едната страна, другите са от другата страна. И лошата новина е, че тук словото е много сериозно. Даже, нали знаем за еврейския паралелизъм. Праведен, нечестив, който служи и който не служи. Виждате ли ги сравнението? Даже тук, ако следваме законите на еврейската поезия,
И както хората са писали римата в значението на думите, не в, както в български език, римуването е в ритмичност на звука. И ако е вярно това нещо, виждате ли? Който служи, който не служи. Праведен е честив. Виждате ли? Или не го виждате? Колко от вас се съгласяват и колко от вас не сте съгласни? Искам веднага. Добре, някой, който да не е съгласен, той е вариант на тълкование, който току-що ви изкарах. Извадих от 10 кладенца вода. Тъй твърде далеч и извадих. Ще кажа, откъде го видете това е брат? И сега ще ви кажа. Контрол N. И напиши нечестиви слуги. Тези идеи са вътре в Библията. Тези идеи са там. Тези неща са там, само че ние имаме тенденцията да ги приписваме на някой друг, не на себе си. Матей 18:32, при пасаж. Изчакваме да се появи английски вариант. Тогава господарят му го повика и му каза: нечестиви слуго! А, аз ти простих целия дълг. Тук става дума за дълга и на прощението. Но на друго място би трябвало да има този, който се казваше лениви слуго. Зли слуга. Зли слуга. Там, където е... Зли лениво. Може и без лениво. Господарят му отговорил го каза: зли лениво слуга, знае си, че жена, гдето не съм сел и сервиран, гдето не съм пръскал. Той е слуга, който имаше само един талант и отиде и си го върна. И не извърши нищо. Господарят му го нарече зъл. Аз ги събирам зъл и начистим. Виждам същата идея и тук. Че някой, който не събира, не умножава това, което Господ му го е дал, някой, който не прави нищо с това, което Господ му го е дал, какъв се нарича? Зъл. Или не? Ека се върнем обратно на пасажа. Това благославя ли ви или ви кара да ми се сърди? Благославя. Истина ли? Благославя и вразумява. Дано да е така. Дано следващия път да може да кажете: ей, не искам да се хваля, но слава Богу, Бог ме употреби, направих това, ето това се случва. Аз не искам да идвате и да ми казвате на мен. Искам за себе си всеки един да може, ако го побутна и насън, да каже: да, аз съм това, правя това. Така ли или не е така? Защото тогава си това, което си. Иначе ние може да се издокараме, като минат нещата, да издокараме и да кажем: аз правя това, да си докараме някаква маска. Благосклонен към тях, както е благосклонен човек към сина, който му работи. Господ дава, тук много ясно, през пророк Малахия, една картинка за родител и за син, който ще рече някой: а е експлоатация на детския труд. Ще каже: ние живеем в демокрация. Децата имат своите права. Ти не можеш да кажеш да правят това. Бог е казал. Ако не учим децата отрано в подходящия за тях път, като пораснат, какво ще се случи? Станат зли и лениви. Ако още докато са малки, респективно ако новоповярвалият човек още от самото начало не се научи, че трудът за Господа е нещо добро нещо. Трябва да се случват неща. После, защо? И аз в такъв случай казвам: извинявай, ние не сме тук събрание, клуб, ние сме тренировъчен лагер, откъдето излизаме и работим като работници за Господа. Така ли? Църквата, освен че е лазарет, място за превързване на хора, които са с болка, трудно ти е да го превържа. Цети се опитва да превежда същото време и слуша. Да, църквата е и такова място, където човек идва и когато е наранен, получава изцеление. Но ако видите някой да следи в лазарета толкова много време, докато другите са там, знаете ли колко много наши събратия буквално рискуват живота си заради благовестието, а ние сме? Просто си играем на християнство. Трябва да отидем до максимума на това, което
аз и ти мога да направим. Не говорим само на глупостта си, да отидеш и да почнеш всичките колеги. Аз сега ще ти говоря за Бога. Бам! Гледай си работата, сега работим. Не говоря да сме мъдри. Нали? Говоря за Юли, примерно, знам, че има някакъв там, който не го... Трудно да се... Не говоря за това нещо, човек в дразновението си да прави глупости. Говоря да сме мъдри, да сме готови, защото пише да отговаряме с кротост за това, което пита за нашата надежда. Да бъдем винаги готови някак си да сме на режим благовестие, да сме на режим. Аз съм част от това царство, аз познавам Бога. Моите съученици не го познават. Аз имам готовност, ако някой иска аз да му кажа нещо. Моите колеги не го познават. Ако някой иска аз да му кажа нещо. И ако някой има нужда от молитва, аз да бъда там и да се помоля за него. Някой вижда ли себе си в тази картина вече или не вижда себе си и казва, Боже, ще стоя и ще чакам. 16 глава Римляни. Ще разгледаме картина на Павловия свят. Павел, опита ли се и успя ли да бъде това, което Господ имаше за него? Вписа ли се в това, което Исус се молеше, жетвата изобилна, работниците са малко. И сега тук накратко ще ви прочета, само ще чета като информация. Представете си, това е... Четейки го, опитайте си да си представите съвременния Павел. Седеш в опис, за да довръзка, като начални пенения. Идва сутринта... Къде е, кой е, кой е, що е, да видим и какво правим. Така ли или не е така? Това ще видим. Но трябва да представим себе си дали сме част от това или сме част от нещо друго. Препоръчваме ви нашата сестра Фива, която е служителка на църквата в Кенхрея. Ето сестрите да не кажат, че няма място за тях. Да я приемете като Господа, както е прилично на светите и да помогнете в каквато и да била имала нужда от вас, защото и тя е помагала мнозина, както и на самия мен. Поздравяйте моите съработници в Христа. Исуса, Прескила и Акила, които за моя живот си положиха вратовете под нож, на които не само аз благодаря, но и всичките църкви между езичниците. Поздравете и домашната им църква. Виждате ли една картина на какво се случва? Колко от нас имаме домашни църкви? Колко от нашите домашни църкви са функциониращи? Алелуя, слава Богу! Трябва човек, освен всичко друго, вкъщи където си е, да се опитам. Искате ли да ви покажа домашната църква на апостол Йоан? Аз, Йоан, отвори за момент откровение. Може да има тук днес. Колко от вас не ви е отекчително или трябва да спираме днага? Говори за домашна църква. Контролен. Тук си станам. Това е откровение на Йоан. Първата глава. Така. Дам долу. Така. Аз, Йоан, ваш брат и съучастник на неволите в царството и в търпението, които са чрез Исуса Христа бях на острова, наречен Патмос, за Божието слово и свидетелството за Исуса. И в Господния ден бях в изтъпление чрез духа и чух за себе си силен глас като търба, който казваше. Представете си, Господния ден кой е? Днешния ден. Апостол Йоан, силно депресиран от това, че е заточен на острова, събужда се, има ли завивка, няма ли? Боже, какво прави сега? Апостол Йоан, Господния ден беше в изтъпление. Какво означава? Той човек беше станал и се молеше, независимо, че не беше в голямото събрание, в голямата църква. Неговата домашна църква функционираше. Така ли е? Така ли или не? Като говорихме за домашна църква. Функционираше независимо от това, къде беше и какво се случваше. Един от предишни път споменах, че човек като поотрасне малко, скришната стаечка може да се носи насякъде със себе си. Тая атмосфера на молитва и на поклонение, независимо къде си, по обстоятелство си, Божието царство може да бъде реално за тебе навсякъде. Така че домашната църква, независимо кога си, как си, ти трябва да си
нали, това, което казах за Йоан, нали, казвам го иронизирайки и не иронизирайки, а по-скоро така, предизвиквайки вашите мисли и иронизирайки някои хора, които нали, неделя сутрин, е много трудно да се стане. Да, понякога ни е трудно. Не сме си доспали много неща. Пак казвам, Господни ве, домашната църква, ако не спееш, ако си на работа, пак мога да направиш домашна църква. Защото някой работи ти неделя. Е, не може през цялото време нали, да бъдеш толкова активен, но трябва да си включен. Вероятността да дойдеш в изстъпление, колко от нас знае, че кога Петър дойде в изстъпление, когато се молеше на кръстния покрив, нали? Предполага се, че човек, за да дойде в изстъпление, трябва да е първо в молитва и после да е в изстъпление, нали? Тук не се пише, че Йоан е бил в молитва, но ние предполагаме това нещо. И това исках да, като говорих за домашната църква, да кажа, че всеки един, ако няма двама, може да бъде един. Пак домашна църква. Ако не е успял да отиде някъде на църква или примерно, върни на предишния пасаж. Сега виждате ли картината на Павловия живот? Писваме ли се ние в неговия отбор или сме някъде друг отбор? Ние сме отбор какъв? Ние сме отбор интернет активност, Facebook активност. Няма лошо. Но докато не се срещнеш и докато реален човек не потръгне напред от твоето общение и от това, което правиш, не съм уверен, че Господ ще ти отчете за кредит. Да, слава Богу за възможността на съвремето като комуникации, като възможност да насърчиш някой, да предигнеш някой, когато не е възможно да се видиш. Но не можеш да кажеш само на това време. Не можеш да кажеш само на и виртуален такъв виртуално християнство. Поздравете любезни ми Епенета, който е първият плод от Азия за Христа. Поздравете Мария, която се е трудила много за вас. Ние не знаем как се е трудила, но ето една жена, която се е трудила много. Ми замисли го, който някой сестрите мога да кажа, аз искам да бъда поне като Мария. Искам някак си да мога да се каже за мен, поне в локалното събрание, което съм, да мога да се каже за мен, че съм се трудила много за останалите. Така ли е? Така ли или не е така? Каквото и да означава това, аз не мога да си го представя за детайли, не искам да кажа. Но поне за мен, за себе си, никъде не се спомена на друго място за тази Мария. Виждате ли? Ето, спомената е тук в Библията, че се напава му направо впечатление, че тази жена е била активна в това да прави неща за други. Дали за... Каквото и да кажем, че нали, сферата на предположението. Но трябва всеки един от нас да може да бъде някъде там. Поздравете Андроника и Юния, моите сродници, някои заедно с мен затворници, които между апостолите се считат забележити и които още преди мене бяха в Христа. Поздравете любезни ми Господа Амприят, поздравете нашия съработник в Христа Урбанен, любезни ми Стахия. Виждате ли, Павел има съработници, хора, които на местно ниво там в тази църква работят. И Павел ги счита за съработници. Не моите подчинени, не моите подапостоли, мога да говоря за съвременното колонизиране чрез идеята за апостолство. Гнусота пред Бога. Апостолите не са били колонизатори да ходят да колонизират местности за Господа. Апостолите са били изпращани от църкви да създават църкви. Докато днешното апостолство е някой, другите са под него, другите са под него и са под някаква така мантия. Нищо, че се снима. Трябва да го кажа някой. Тук самата идея за това съвременно апостолство е както кръстоносци са правили. И примерно, това е буквално колонизиране. И ако трябва да си хванеш някъде някой апостол, за да те отправи апостол, да си апостол, да, Бог е поставил в църквата някакви да бъдат апостоли. Други пророци, пастири, учители, благовестители за делото на служението. Няма нищо общо с това апостолство, което в днешни дни се прокарва като идея. Което е, смело мога да кажа, не според това, което Господ определи. Ето апостол Павел не ги вижда тия като свои подчинени, ги вижда като са работници. Това беше апостол Исус Христос. И тези другите двама. Сега си. Питам се тук да се спръзда.
които още преди мен бяха в Христа, тези два мъжа. Андроника и Юния, дали става дума за двама мъже или мъж и жена, моите сробници, някои заедно с мен затворници, които между апостолите се считат, забележите. Тие не бяха направили апостолска мрежа. Вършиха апостолска работа. Това с апостолските мрежи, с тия свързаности, е такава една, че направо не съм против апостолското служение, не ме разберете погрешно, но има твърде много апостоли, които са висящи апостоли, които са колонизатори апостоли, които се опитват да правят неща. По този начин. Хоп, хоп, хоп. И да градат някакви апостолски мрежи, да се правят на супер апостоли, на свръх апостоли, на обединяващи апостоли, на какви ли не там апостоли. Изпратени от кого? От папата или от някой друг, от някой, който изобщо не се знае. Не исках да говоря това, но I am only in your country. What is the apostle moment, but in our country you need to find an apostle to become under apostle and to become apostle. Crazy stuff. Аз имам мой апостол, мой пример, изследвам това, което той е правил. Той човек, който преди мен е бил. Той човек никога не се е наричал апостол, се е наричал брат. Елементарно брат. Той е вършил работа и създавал се. Нека всеки един от нас да бъде по този начин. Да не търси титлата, да не търси нещата, да търси това, което Господ е дал. А помазанието, то ще дойде. Независимо дали става дума за тая област или за някакви други. Осми стих продължаваме. Поздравете любезния ми Господ Амприят, поздравете нашия съработник Христа Орбания, любезния ми стихия, поздравете одобрение за верен Христа Апелия, поздравете ние, които са от Аристуловото семейство, поздравете роднината ми и Родиона, поздравете от Наркисовото семейство, тия, които са в Господа, поздравете Трофена и Трофоса, които работят в Господа, поздравете любезната Персида, която е работила много в Господа. Виждате ли, апостол Павел, всичките тие, що ги поздравява? Що ги поздравява според вас? Всичките тия бяха с бележка, с табел, какво? Големи хора или някой, който работи? Ако бяхме на строителен обект, тъй като ги видим с каските, да вършат работа. Нали? Няма да бъдат с... костюмите. С костюмите, да. Да, понякога, понякога, да, трябва човек да мога да каже нещата са така, някой, който да, както го каже, да вижда по-големата картина и да каже, да, това не изключва и такива функции, но повечето случаи аз не виждам, въпреки че Павел, както каза Евгений, определен Павел като човек с най-изискания костюм. Защо? Той човек, Господ го беше открил по най-дълбок начин много посланията, които четем, те са минали през мисълта, през това, което Павел, през перото на Павел и през мисълта му, защото може някой друг да е писал. Така че бих казал, това е един от, трябва да бъде с най-изисканите костюми, говорим като функция, която да се отличава с екселенс, с превъзходство в това, което е правил, защото той го е правил точно по този начин. Открила и Божията воля. Въпреки това, ние никога не бихме видяли, ако бихме си представили Павел да бъде човек с костюм, нали? Да. Въпреки че функцията му предполага да бъде човек с костюм, да бъде някой, който да отива и само да разпорежда, този човек никога за него не бихме си помислили човек с костюм, нали? Ето това трябва да бъде всеки един, който е работник за Бога. Няма нищо лошо, аз в момента съм сложил костюм, сега ли? Все пак си не ме кара да бъдам. И вече свикнах стара работа. Иначе преди хорих се срокия стоя. Това, говоря по принцип. Говоря за тенденцията. Значи, знаете, може човек и да е с костюм и факт да измеря краката на някой, а може човек и да е по най-спортното облекло и да не мога да накараш да свърши някаква такава работа. Говоря образно казано за костюма, не, буквално не съм против костюмите, не съм против тия неща. Говоря образно казано, защото някои обричат себе си с толкова голяма слава, поради функцията, която има, че не мога да ги хванеш изобщо да бъдат като Павел. Аз искам да бъда поне като Павел. Искам да бъда като нашия Господ, който свали мантията си и каза, започна да мие краката на учениците си, искам да бъда като тях. Независимо колко е твоята или моята значимост, няма толкова голяма значимост, че да се придържаш към този голям етикет, към папското расо или не знам какво, за да не си обикновен човек. Аз съм уверен, че Павел за всичките тия беше и
твърде обикновен човек. Така ли? По начина, по който им пише. Така ли? Всеки един от нас, когато става дума за работа за Бога, да не си мисли, че многото работа за Бога го прави да бъде човека с костюма. Да бъде някой, който се обличава, някой, който трябва да... Магите всички са човека дойде. Нали? Такъв човек трябва същото време да бъде много земен, както беше станал. Смирен, да, и скромен. Земен. Защото много хора върват, когато има от те върват по облаците, са разпоредници на Божията любов. Поздравете Трофен и Трифоса, които работят в Господа. Поздравете любезната Персида, която е работила много Господа. Поздравете избрани от Господа Руфа и неговата майка, която е и моя. Поздравете Асинкрита, Фаегона, Ерма, Патрова, Ермия и братите, които са с тях. Поздравете Филолога, Юлия, Нирея и сестра Молимпия и всичките свети, които са с тях. Поздравете се със светеца Лука, поздравяват ви всички Христови църкви. Моля се, братя, да забележите, тъй като причиняват раздори и съблазни противно на учението, което сте научили, и отстранявайте се от тях. Защото такива човеци не служат на нашия Господ Исус Христос, а на своите си охотки. И с благи ласкави думи прилъгват сърцата на простодушните. Защото вашата послушност е известна на всички, които причина, по която причина се радвам за вас, но желал бих да бъдете мъдри относно доброто, а прости относно злото. Говоря за такива хора, които могат по някакъв начин да служи на своите си охот. Човек, който е тръгнал да служи, винаги трябва да се пита, що аз служа? За да докажа на себе си и на другите какво мога, или за да може Господ да се прослави и другите да бъдат насърчени. Винаги човек трябва да пита себе си, защото мога попадна в тази категория. Може днес да си добре, утре да се окажеш точно да си в тая категория. Върни малко, сърце. Бъди добър се работи. Това ги бързаш. Обещавам някой път да си взема тук мишка и клавиатура и да не се е така. Защото такива човеци не служат на нашия Господ или не работят за нашия Господ, а за своите си охоти. Всеки един човек трябва да бъде изпитан. Включително, ако някой към мен има нещо, да дойде да го каже. Ако се конфронтира публично, няма не толкова. Добре, защото трябва да... Но пак казвам, лично трябва да се опита да направите неща, аз ще благодаря. Познавате ме. Поне Евгений много път съм му казал, брат, ако видиш нещо, бъда благодарен. Не го казвам в само проформа, знае, че Евгений не би се посънил да ми каже. Има и такива хора. Вече кръга се разширява, които могат да дойдат и ми кажат, че тук нещо го докарваш само на думи. Не дала по-малко. И така трябва да бъдем такива хора. Всеки един от нас трябва да бъде готов. Имаме ли благодат за още малко стихове? 15 глава, 1 Коринтени. Дълга главата, но това е още една картина. Колко бях сте благословени да видите картината в офиса на Павел. Офиса на общо казано. Работният дневник на Павел. Колко от нас може да кажем, аз искам да бъда част от такова нещо. И освен това, аз ще работя, за да направим такава да бъде атмосферата. Това е, според мен, атмосферата на новозаветното християнство, на новозаветната църква. Нека да прочетем от 10 стих надолу. Но с Божията благодат съм каквото съм и дадената на мен е негова благодат, не бе напразно, но трудих се повече от всички тях. Не аз, обаче Божията благодат, която беше с мен. Колкото и да постигнем, когато правим неща за Господа, винаги трябва да бъдем наясни. Той човек беше ли постигнал много? Може да каже смело, трудих се повече от всички тях. Така ли? Но винаги казаше, в крайна сметка, карах кола, на която горивото някой друг го сипваше. Така че аз нямам голяма заслуга. И колата не беше моя, и горилото не беше моя. Аз само карах. Разбирате ли? Служебна кола, Евгения ми казва. Служебна кола. Когато някой направи някакви подвизи със служебната кола, и на него ли са подвизите или за цялата фирма? Така че някъде да бъдем по този начин. Като апостол Павел, хем да вършим много работи, хем да казваме, но не с гордост за себе си, че правим много неща, но ние мога да кажем, аз просто бях.
служебните си задължения със служебния автомобил. Ако се е случило нещо хубаво, моят шеф пече до тази работа. Не знам, че не говорим за нашия шеф, говорим за нашия Господ, който ни спаси и ни избави. Да. И който каза, жертвата е изобилна, работниците са мала. И нека да продължим да четем надолу 15 глава, 58 стих. Защото тук говори неща доктринални, а ние се вглеждаме в момента, се вглеждаме в работния процес. Колко да сте благословени от това да видим работния процес на около апостол Павел, около... Какво означава това? Жетвата е изобилна, работниците малко. Защото като го говоря, някой каза ми, добре, аз не мога да си представя там какво е било, жетва, никога не съм участвал в жетва. Така, с тия прочитания, става ли ви по-ясно къде може някой да се впише? Затова, възлюбени мои братя, бъдете твърди, непоколебими и презобилвайте всякога в Господното дело, понеже знаете, че Господа трудът ви не е напразен. Трябва всеки един да намери себе си някъде в този процес. 1 Коринтияни 16 глава 6 стих и това приключва. Добре, може и да го четеш. Да. 16. Някъде тук беше може да не е 6 стих. Е, сега искам да имам нишка. Когато дойде Тимофей, внимавайте да бъде без страх между вас, защото той работи Господното дело, както и аз. Някак си всеки един да може да се види по някакъв начин да работи Господното дело. Всеки един от нас трябва да може да... Колко от вас осъзнавате, че Бог не е призвал миряни в църквата? Че не е призвал да има клир и миряни. Ние затова сме протестантска църква, евангелска протестантска църква, която се придържаме към Евангелието. Наследници сме на протестантската традиция, която един от постулатите е сола скриптура, или само писание, и само благодат. Ние всичките тия неща не ги говорим, за да правим неща, за да се спасим. Но бидейки спасени, какво да правим? Да угаждаме на нашия Господ. И по този начин, като такива, ние трябва да разпознаем, че идеята да има клир и миряни не е Божия идея. Това е традиция на църквата, на двете големи конфесии. Католицизъм и православие. Там има клир, има миряни. От различни форми, са подробности няма нужда да ви ги казвам. Но, за съжаление, протестантството се наблюдава контрреформация. Бих казал не без известното участие, специално в България, на един човек, който 90-те години подейства много добре за развитието на протестантството, но в крайна сметка се оказа католик през цялото време. И всички, които са минали през това, през тая школа на Упсула, са не по-малко католици, отколкото самия него, в своя модел на поведение. Всички, които са минали през Упсула, са узурпиращи хора, които са като служители, правят нещата така, издигат себе си на пьедестал и са точно като католици. Те отделят себе си от останалите. Така ли или не така? Може би нямате наблюдение, но достатъчно имам, така да се каже, наблюдение от ситуацията в България. Сега със съвременното апостолство преоблечено по същия начин. Католицизъм по същия начин. Папата, разпоредника и всичките други са му. И ако папата не благоволи, нищо не мога да правиш. Извън папата нямаш авторитет, нямаш покритие, нямаш неща. Разбирате ли? Говоря за някой грам да е апостол. Не знам как ние оцеляваме.
безгранен апостол. Не знам как ние не сме се повлияли да станем част от този маскарад. Говоря малко като пророк в този случай, не само като пастор. И не всичко е за това събрание по принцип за нещата. И Дани, леко усмихвайки се, прозявайки си, ми се радва може би. Слава Богу. Боже, ако съм успял да кажа това, което си искал, Боже, Твой съм. Ако съм казал нещо повече, прости ми. Но ако е това, което си искал аз да кажа, нека да остане като ето в душите и сърцата на които, тие, които чуха Твоето слово. Амин. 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 Не знам колко време мина. Колко трябва. Сега е добрият момент. Значи, една от идеите ми беше да се върнем назад. В 9 глава, където се говори, че Исус определи 70 и тогава рече жетвата и забил на работниците малко. Малко преди това се случваше точно какво означава жетва. Един от основните процеси на жетвата и работник и жетвар. Една квалификация за работник и жетвар според Исусовия стандарт и според стандарта на Исусовите ученици е някой, който отива и може освен словото да има и делото. Имам предвид да може да покаже това, което Исус показваше. Така че тази сутрин, ако някой тук е дошъл с болест, с немощ, това е добър момент да се молим. И нека Бог да потвърждава словото си с знаменията и чудесата, които го следваха тогава. Нека Господ да ни благостави. А, в тази песен може да съберем и това, което всеки един от нас е приготвил за Господното дело. Да се поклоним на Бога и с нашето даване.